Ако на кат кафе да си купим нещо. И то да ни даде още пари. Откава, брат. Да даде на всеки по 100 000. Да, я го питай, ще почерпи ли лол. Аз не мога да тръгна. Татъско вчера беше по-бърза, брат. Ще те пусна. Не. Не дей, че сега както не му закара. Искаш ли ти я позна? Мил приел кара където такива извънземни коли, къде дигат 3000. Да. Виж как са. Не е отворено. Чакай. Тъмън ще пробвам нещо. Чакайте. Чакай, бе, гледай. Това тук е. Тапаци. Сега са. Тапаци. Абе, где е шапшанка? Тапаци. Какво? Даже се хилнах. Аре бе, не мога минете персоната ли бе, смешници. Прингни ги, бе. Принди ги вика. Аре бе, смутаяци. Дай, ще ви керат вътре, айде. Айде, елате. И сега че се закучени тук. Не. Да ни оставя. Мога да спънаме, брат. Оп. Оп! Не знам как влезнаха вътре. И аз не знам. Тук Какво какви неща има? света? Има ли меню? Нещо? Сандвичи има. Най-обикновените неща. Яша. Оха. Идваш ли? Къде си? Не те ви виждам. Горе. Стой бе тебе, човек. Ето ме бе. Ще ме спектейтваш. О, бе, брат, ти си... То ме спектейтваш. Кранаха ме! Точно му човек гащи, бе. Не може някакъв да се съвлече. Сандвич, дона, кекш, и всичките неща. Аз мога да Сега какво беше? Спокойно, нищо не взех. Момчета, ви питам, работа търсите ли си? За... Аз се знам. А то що ли ти, бе? Той пича и ти е зарсива, всичко си има удя. Ти си имаш цялата екипировка. Чакай, ще го свалим. Така сега като бъдеш полицай. Кил. 5 секунда. Браво! Аз мисля, че на мен ми за телефона. И си Да, това кмете. Кмете ли? Тримам човечета, така скарени, злухави. И направим такова. До тук. Майко. Ама нищо няма Да, кажа, бе, защото чакам. даде АП пистол. Да. Искаш да ме кажеш, че полицейските пистолети са АП пистоли ли? Само Да. да чакам малко кметчето да дойде да ни попане един тур до друго. Брат, мене ми е дал компот пистол. Не знам, що иска той, ама. Та го прави, че кметът ще набие. Опа, пак звъни. Добро. И сега кмета ще Той е по-търсен от кмета, гледай го. Аре бе, някой има закара до болница. Аз ще закарам ти. Ей, бързо. Той Няма са тя раздали. колата. Къде ти е колата, Еди? Колите ни ги няма. Да, време така става. Пак по същия начин ги викаш. Ето го кмета. Я питай кмета, админ ли? Чакай. Кой е кмета е? Някой мой прави си пиар на бойка? Не ни Да. стреляйте, не ни стреляйте. Да ме смир. Че да бъде да яде. Лечи медика. И затова ли си кмета, бе, да ви Много добре. заживява? Не бе. Така, ела да влезнем вътре. Верситикс. Малко притесняват, то със сигурен. Да го свалим ли на земята, Верситикс? Абе, моли да Не, го не, свалиш не. това оръжие. Аре бе, дай го свалям. Свалям го. Не, стига си. Да видим кой ще стане, че ми е интересно. Нищо не каза. Да, продължи си да си ходи. Не си знам името. Миролея, аз съм Миролея. Къде бе, къде?
ПГДН, значи, ПГ. ето ти е баждал на... Тън. Абе, под хом, на решение да радето е. Бутончето, най-дясно. Нищо не прави. И имаш, виж лична карта, кажи лична карта и виж сум... Да, непълен работен. Абдул Аллах. Колко часа? 8. Абдул Аллах, На 8 часа. леле. Не мога. Кой от вас е Миро Лео? Аз Ето, Ела към мен. сега ще ме би. Сега ще ме би, вика. Какво? Заведение. Благодаря. Заведение очаквам днеска. Няма как. Аз те питах какво искаш, ама ти не стана. Аз, леле, това е някакъв факти. Така, само ако може Казвам, че не те питах. имената на някой от вас. Здравей! Аз съм Здравейте. емигрант от Афганистан. Казвам се Абдул Аллах. Само ако може една лична карта да видя. Веднага. Че ми погледна става. На вас ли ви я показах? Да. Чакай, как си каза? Абдул Аллах. Те си ма. Абдул с две бъта Аллах. Да, мисля, че... Да бе, там... Така ме е така се кръстила мама, казваш. да. Така се казваш. Мисля, че така ме е кръстила мама. Да. Я си дай ти твоята лична карта. Ще подем 100, мама вика. Ма, на тебе вече не ти ли пък писах долу? Не, той е Миро Лео, аз съм Миро Лео. Боже господи. Към брата всичките ли сте? Ама майка да гледам с различни майки. Да, защо да го закресила? Нямам така гледам. Не, той ме е доведе на сестра просто. Мълча, Робокоп. Как да затворя с станция, че няма. Без бой. Абе. Как си чувал? Радио. А, Го се сме отстрани, мама, ще да, по-да. да, да. Пръскаме. Да. Къде си бе, брат? Що ме гледаш мене? Не ми ка... Не! Някой гръб. Ти! Ми караш на къмпа, брат, молим ти се! Давай. Не! Не ми Давай. караш, не! Спамвай още, спамвай да има. Спамвай, Не, бе. брат, не дей, еди, молим ти се, брат. Ще ми крашне. Краш, не стига, бе. Давай, спамвай, бе. Не съм бил там. Ако питай, само обиха. Бате... Идеалка. Ко знаеш колко хубаво ще... Падна зад мене, бе, брат. Аз? Кой? Къде? Ако знаеш колко ми е лошо го преврат. До тебе ли съм, млад? Ще тебе Що ме кръсти сървъра. Нямам. Няколко пъти ползвам служебния. Да, си бот. Ето, кажи да ме Хорошо, съжете бе. на мене. Крашна ми човек. Как Аз не ти ти казах. краш? Тока ти има цел самолет, брат. Но са цели 20 самолета. След тебе. Какво Папка, самолет, мамина бе? всички пари бе от... Било до Ще ти гликето дам се. 2 милиона, бе, брат. Ти ще Какво се отиде на мене. самолет, бе? Що 2 милиона от... Нали, Къде си? Не ми казвай къде си, ще да. Майко, аз с ти БМВ направо пръкнах. наглавен съм. Павликени. Къде си? Бликеди. Павликени, маме взима борис. Аре, пав пуф. Пуф, пав, пав, пуф. Стига се мърдал, бе! Пам, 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 павка. Притай. Чакай, лама за мия човек, за тебе съм бе. Ще тебе го пака, лама за мия. А ти пуф пав ли бе или някой друг? Аз не, съм бе. тук с тези черните дреки. Ти не е бил павката, бе. Ама дай доти газотото деве, бе. Теля. Да. Ама той е админ бе от. Ето, умре. Ще му ба майката. Ети, бе. Не, няма къде има самолети. Ай медик, ай медик, ай Аре, медик. пак, Не те видях, не те видях, Вика, не ме е видял ли? не те Си ме видях, видял бро. ли? Не те видях, не те видях, не те имам бе. Не си ме видял ли? Не те човек. Не бе, тролието с Не, Той телефонства на тебе. Не бе, троли го ония М, бе. Еди, троли го ония, бе, брат. Да ни спря, ни троли. Виж какъв е тъп. Виж какъв е тъп съм. Верно иска да караш с сървъра, леле, гледай. Давай, да крашва. Ти му кажеш на компа, брат. Давай, да крашва. Тегли сега всички пари такива, що ли?
Да, ма, трябва да караш някъде, трябва да караш до банка, не може да ти тегли от магазин. Може бе, ще има. Не може бе, го пакаре там. Малко ще тръпни как го пак. Ама, казвам ти, че не може. Брат, те, как ще се обират с драги, застреляш и... И победен. Хайде. Дай оръжие му дубликет. Ей, медик там. Значи да покажем аз един на медик. Я ми дай 5 бе, Едвард. Та ти виж Да един го на кажеш им пув пав медик. Аз съм си медик, ама нямам права. Не, що она за ни крашва, като може на павка, той му крашне. Не, молата не ди, брат. Молата, бе. От един час, Мама един час не мога да му дам 1 милион това, бе, брат. 4 милиона ми даваш. Ние от 2 Колко часа може да отиваме за оръжие, бе, брат. Не, сега, дадеш ми 4 милиона, стават 8, после от 8 стават 16. От 16, 32 и Ти така. дам 2 бе, от 2, 4, 6, 8. Същата Да, тактика, бе. добре, и 100 пъти трябва да влезем и излезем. Майко, тук как им лаге, брат. Давай още да има. Аре, пух пав. Ай, още ви къде има. Дай да пусна. Ще пълнем. Ама дай каргота, те са огромни, брат. Аз каргото спалвам. Ти кому ще спалвам? Да, верно. Ако ги спомваш, бе. На болница, да ми краши на мене. What the fuck? Да, ще се живих. О, как Ами, бе? как, бро, пуси. Султан 3. 3? Не, 3? О, what? Какво се спална? Toyota Supra. My lop. Everywhere I am. Той реплис ресурс, ясно. Да, бе. Може съм кръшнал от мините около нас, ама не съм. Да. Знаеш, човек какво ще е- прави компютър? Тук прави няма никой. какво Има. Аз ти гледам шира, даже не си гледам екрана. Медика. Как се, Йорданов, как ви се? Чакай, бе, Ти ли си механик, бе? Само Добре. ти да си дам парите, бе. Какво правиш тук? Аз имам 6 милиона. Ще оправя колата. 6 милиона, може да взема малко. Виж си банката. Да, бе, да, Тя видях кръгва. всичко. За мен е... Прегват с цифрати. Пусти Абе, да стига, бе, нямам Има нужда. ли механици, момчета? Какво правиш, Има ли бе? момчета? Ще ма гърмиш ли още? Ай, момчета. За какво Не, аз би, съм механик. бе? Безпречно ма гърми от... Момчета, що сте така с оръжие в механици? Ви Аз удили сте. съм с оръжие ли съм, извинявай. Добър ден, аз съм Някой господин от тук- полицай, Топак Ахмед, защо се биете тук в защо? тръгване? Някой от тук механик ли е? Да, Не. Кой? Едвард, Аз. тръгвай, ще ма Добре, гърми. вземи... Ето я... няма пак да го взема. Аре, бе, брат. Аз съм полицай Аз втори не знам ли път. се води в Момчета, ви този, тук, що сте с оръжие? Ако правите, какво се стреляте? Имам вече 4 милиона. Полицай съм бе. Гледай го той. гледай го. Аз съм Абе. полицай, не се стреляйте пред така. мен, моля ти се. Ще те пак Да, ходи, брат. не знае, бе. И, продават ли оръжие, бе? Не, бе, брат. Някакви Къде заплахи да ли, ще да? продаваме? А, Аре, олигофрен. Полицай, не моля ти не гаш коли, бе. не мога. Аре, търся оръжие, момчета. Не, Търсите оръжие, майка ми шеба. Мамо. Дай да търсете оръжие. брат, ние бе, еди... Дай. Още бе да има. Марко, ти сега ще го вкараш, бе, брат. Ей, Давай, виждам, яко. това е самолета, брато. Давай, какво 2400 трябва да стане? Батко, бедствие, Бегай, че ми крашне, бегай. Батко, Той сервиза се запали, бе, от спалвай още, паднахме, батко, Жив ли си, жив ли си? Жив съм, няма те пускам за рамо, падаме вечно. Айде. Батко, Айде. тапчечка, неба майката. Сложи чехала. Сега тази ще му запуши Ужас, батко. Айде, батко, самолета, медафака. Айде, батко, Има- пак паднахме. Айде, под мапа. Дете ли Не, имаш, това е бе? целия. Кой си ти, бе, Еди, батко? кой изписа жена ти, от? Кой си ти и за какво Що се си бориш? тук, Аз съм тук кат кафе Ама готвач. дете ли имаш, бе? Какво си? Кафе готвач. Кат кафе готвач. Те ли, Да, бе, да. не си говорим вече. Нали говоря? Дете ли имаш, бе? Батко, викам си спомня, не знам дали ще дойде. Няма дете, бе. Нямам. Ами? Нищо, бе. Има си котка. Аре, батко, безполезен си. Бягай. Може ми къде се женска? кота! Еди, убий го то с метадон ли какъв е, моля да се брат, защото му напряга, то спичи. В момента е медик, не му е дойде да ме вземе. Идем да го изнеса. Ма той то може да го килни просто докато ходи. Админ махни това модер, бе.
Той ще разбере кой е модера, Да нали? разбера защо на хората им е толкова Умря. Да кипнем, вие получихте 4 милиона, ще кипнем. Слушай, ама ти пак не може да ги телепортваш. Ще сега ти кажа варика, че са в небето, брат. Къде има модер? О, отрепай го то. Къде пише къде има модер? Пусни му, какво? Не мога да разбера защо сателитът някой ни. е толкова интересен. Самолети. И аз не мога да разбера. Защото е индианец, момче, шо? Сега, йо, как се пише? Я ми кажете Ами, какво се рона. А, той се Стои ревайва нехина. на Мария. Килни го пак, килни го. Понев. Килни го, килни го. Evolution. Давай, килни го, О, кил. не. Ой, какво е това, бе? Не бе, да нещо Къде ще вкара, бе? Абе, То Че има е сега. брат. семейния ми имената са А някой да друг му ми иба ги майката не иска ли? Тъп е умрел модър. Я сега Какво нещо викаш? направим, Ще ще качвате кипнем, ли? ще Тук кипнем, ще само за кипнем и интро. Не бе, утре чакай, Веро ще слезе. кипнеш. Изкарай го от колата. Изкарай го от колата. Ще се Беше кръстиш, очевидно, бе. Ари, бе. ще А кипнем. как ме хвана? Не бе, слезни. Хвани го Не, е то, бе, хвани го е то. Ето, хвани го, пред мен. И го изкарай до Аз каткара. Това са, Папка, чак, че стой. му е оръжието. Ама Айде, не, давай. ме хванал и мен. Напиши Кери, бе. Наклон на Да. Кери и си готов. Добре, сега ще мога с един калашник. Направо го багна тежко. Бате, мене ми лагва на главен бе човек. Спирам си интернета, човек. и Виж кой тук влезе. да Карай, го карай. кажа. Я да отракам. Виж кой Къде влезе. има модерн? Не, Тук никой не ще, главен. ще бяга, ево си ми къде щастник. Барикада, бей от... С колкото бързото. И там ще ни такова, на мен Ама ни FPS дай ме калашника 40 поне, FPS, лато, къде съм аз? Аз съм на Се опитам. 40, бе. О, аз съм на 80 и нещо. Отрепай то шадълче. Дига се, 50. Да, на мен пиша ми стига. Оп, 8 милиона от Като Понев. няма самолети. Като няма Да, самолети. то, братца, то няма супер цяла черни троли. Леле, това как върви? Бах и тъпото. За първи път игра в такова нещо. Аре Супер да се леко. фанаме четиримата. Как това? Как се ролплева? Я, Мерси. Мерси. от Той аз много много отсеката ще получи 16 Е, на милиона мене. сега. Как те вариме, На варете големи майкото- коли, бе. Изтока. Взел му колата. Там къде му оставя до банката. Много е лакъв този сервер. Малко по-надолу от банката ще ми Айдете. видиш едни тръни си. Качвайте се. Друга е лага в този сървър, викаше по уде. Абе, Това това нали е Аре, ще бе, се бе, молете. брат. Качи си май медик, бе. Чакай, как кара с 300 за 10 Мръдни бе, секунди. мръдни. Качи се ти, бе, то в Ламборгинито. Качи се, бе. Дойде админ между другото и Качи се, бе. Идвам. Абе, Крие ли ги, спамвай още. Мато, ева ти. Они май са автоматични. На мене Не, не ги са правят. тук вече е автоматични. друго нещо, а. О, да. Охо, да. Има си админ. Добре, Лено. Тук Да, ги че Ти дигнахме малко 103. знаеш, Жила? Дай ми автомат. Момчета. че не може Ето да ти си го- ми оплати. Момчета. Така става, като си ги пожелаваш тия по 1 милион. Не, бе, аз я исках, бе, не е проблем. Да бе, ти каза, че искаш, аз ти я дадох. Как Чай си ти, ти бе? пише, че е 20. С Тодор, нали? Да. Че си дам парите първо. Мерси мен, само не искаме ухажват с пари. Дай проект Чакай, някакво че- оръжие, бе. До Коледа, бе. Момчета. То модър ще го еба майката, ако слезне, че заклевам Но се. аз Колега, карай до банкомат, че другата колега ми даде още 2 милиона. Аз ще стана милиардер. Отсеката. Айде! Мамо! Вече съм с 32 милиона. Що само узи ми дава, бе? Дай ми калаши, бе. Ще те го пака, няма да взема оръжието. Знам, че не ти трябва, ти не ме играш тук повече. Дали, бе? Айде. Да, с тия пари за мен си го. Ще му еба майката, съм то модър, момче. Да. Чуй, Как се отваря багажника? Ей, пичове. Кой ще каже сега, милиардер ли си вече? Слушаме. Още не съм, още съм милиардер. Милиардер съм, когато имам 1 милиард. Слушаме, бе. Кажи. Как мога да обера банка? Ай. А кой ви троли, бе, момчета? Абе, някакъв модър има, Той ще да чуе съпорт, брат. Ти колко имаш, бе? Имаше 22 милиона. Ухи. Как имате 22 милиона? Бас майката. Чакай, бе, глупак. Аз имам 20 хиляди. Стои се просто жаб. Аз имам 100 долара. Не бягай много далече. Да, Стой бе. така. Не бе, не се ебам, имам 20 хиляди. И ще ти пише една фактура за 20 хиляди, да те убие, Не, ти пише не, една не, фактура не. за 20 Спира хиляди. опита, глупак. Не, не. Еде, колеги, отвори дайте да меню за правим нещо или да действия. си лягам да спим, защото... Си легнем по-добре, че така ли, че то модър няма ни остане на мира.
Опа, викал меню. Така че, Те дойдоха двама админи при мене. той се Как качва те ли си него? таква оръжията, бе, дева? Мамо, мамо. О, де бе неща? Де бе, не Те, са. бе, неща стика. Но вижте Я му го кажа- колко бавно се такава, брат. Все едно нищо не е станало. Да. И сега пиши в ПЛЦ-то помощ модерна... Те ми викат, ти изглеждаш на модер, ама нещо се е бахат такова. Дай сега се пробва направи оръжията. Бягай, ако искаш. Така, бе. Брат, я малко ти ползва в тази кола, или то викаш не. Портни са до мене, при мен няма никой. Трябваше да ги питам админите за патрони за АП-то. Мудъра е бан. Оле, и модера в същото време. Името му е Шано бе, брат, той Горкия човек. А, те не са го баннали, а той то се... Сега ще ти кажа, той му е став тос. Да бе, Стаф е... Ще плъм в океана, не! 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 Мамичката му. Моля те, моля те. Няма. Ама айде да слидаш с мене да... Идвай с мене да правим магазин. Чакай, Айде. бе. Ай, 4 Айде, човека да да дай ме... магазин. Дай пистолет, спълни си 50 киния, дай. Не Не мога да... може, не Бе, може. тя не влиза в инвентара, бе, от... Аз Тя ми също- е Само и спуфа само само. краката. Къде сте? Добре, се има мафия, бе, еба това сме реално мутно. Ти ме мафия. Как те сетна мафия? Аз да не съм Не мафия. така. Как ще правиш магазин, той няма полицай? Няма, не ти трябва мафия. Не ти трябва. Едно кука има. Бате, биеш касите и почваш касата, бе. Стига матизва, бе. Има едно полицай Ей! само. Бързо му кради колата, бързо му кради колата, бързо. Бързо му кради колата, бързо. Той не е заключил, бе. Паф, аз ключи, бе. Какво стане? Аз има тя взем. Ти ме взеш. Стана, Какво стана, бе, вика? какво стана, бе? Таблетка. Кажи си да ви го да брат, да ви го вземем оръжие. Айде, бе, качвам се. Айде. Качвам се, айде. Айде, сериозно. Пуф, пуф. Я му е гръмни, гръмно му е. гръмно. Не. Не, бе, чак. Айде да ни взема оръжие, бе. А, килни го. А, не такой го. А, кажи го е, гръмни му колата. Не, вътре съм, бе. О. Брат. Ще Како те, де? I'm gonna report you if you... Аре, бе, педерас, си изг- Къде ще е габрошка? Я не можеш вкараш колата, Моля, бе. оръжие, Дали па да брат. мога? Не можеш. Мога, не я вкарай, бе, брат, не я вкарай вътре, бе. Е, ще те за... Но си говоря с 5 годишен брат, честно. Тук е поблизо да го паркирам, бе. Ама крайно време е да ни банат вече, бе, брат. Не е сериозното и нещо. Не, Защо? още сериозен ролплей в този град и си ни бана така. Е, Ама аз не си сериозен, бе, нещастник. Е, да, просто паркираме на сейф място. Да не ме убият. Килни го. много Ай, лекари кой в ще този град. килнеш, бе? То се админ между другото, знаеш. Верно ли? Древе, Да. нихуя. Те си като са дни. Давай, турли го, той не може да разбере кой си. Между другото не може, да. Ми давай, Ще турли не го го, видя, мога не спектейтвай. Името не му помня. Осем, Таки, едуи. А, не. Game 7. М, Що как ги събрал? След това ще пада. К. Андонов май беше, не знам. Кой му уби, бе? Бах ти букуците. Интерес. Кой според Кой те тебе те е убива? убил? Не, кой според тебе би те убил от нас? Брат, спектейт има, виж какво правя. Ти си! Съм според тебе. Чакам ви излезете, бе. Ще те, бе, от циганина. Стигаме би, бе. Павка, сключи ми колата, бе. Ще му бачкам от минута на толкова пък. Ай, уби ме. Че бе. Остави ма да му бив, ще бе. Ема, нека се тя, брат. Мамичката ти дева, не ме стъкнеш. Ей, А, не, така ми е колата. валят. Ама ти как си отвънка, Чао, бе? момчета. Приятно ми беше. Кой те се буди, бе? А? Кой се буди павката, бе? Не знам. Килни го пак, аз съм много Не! гръмна. Не. Значи кивня, Не. Стой, брат, стой, не се кажи, моля ти. Не, бе, Давай. слезни, бе. Защо аз съм мъртъв, а той е жив, бе?
Маля, какво са пуснали? Еди, педерас гаден. Елате да ме дигнете, бе, нещастници. Некъв ти блъска колата си, Те са, брат, тролери от всякъде. Къде сте, разпай? Тук само, то сърва само тролери, бе. Къде ще е, Пафи? Сега ще виж къде съм. Брат, не съм те свалил аз колата, бе. Не. Сега ще ме убия, брат. Виж тия коли, бъде, бе. Чакай, брат, не. Абе, не. Дай да карам аз, стой. Има, бе, брат. О. Кажи са. Кажи какво има. Помощ, гони ме мафията, кил ги ти зад мене. Ти зад мен искам да ги експлодаш. Експлодни ми. Ето, Кой, бе? Кой да експлодна, бе? Зад нас. Аз знаеш къде Чакай, съм, бе? експлодни ме, идвам към тебе. Далече съм. Чакай, сега ще ги Експлодни ги. тъкам. Експлодни ги. Не ги виждам. Бързо е, ти зад мене. Ти зад мене. Те избегаха. Не ги видя. Да, много бързо минават. Къде сте? Къде На сте? болницата къде е това? Няма, Да няма. да карам да ви покажа Ще ми къде сте. купиш оръжие. Да, ами ако не умра още веднъж, може би. Аз искам Давай, тук сериозно Пафи. да ролплейвам, вие тук ме тролите. Да, искам сериозно да ролплейва, вика. Да, бе, да. Ще поудем с него. Как са, брат, с те ме няма процента. Абе, ще ти еба майката, бе. Експлодни го то. Експлодни го, бе. Кой да експлодна, бе? Ето тук като мене, бе. Кой е то, бе? Ще те го Сводника. глата. Сводника. Сводника, давай, тумкай го. Качи са бързо. Качи са. Умрявате готово. Експлодни го. Ма не, аз го убих, бе. Експлоде. Убихте ме, не знам кой. Мене. Не, Брат. не го съм убил. Не те разбирам тебе. Не те разбирам. Идеме Защо, на бе? бензиностанция, брат. Защо, бе? Зад Виж тебе хората съм, те зад тебе убиха, съм, братле. Еди. Нищо не Виждаш ме. майка ти жива. Бате, бъхте дрости всичките. Аре, взимайте малък, брат. Ще подия с вас, бе. Атъп чакам 3 минути, бе, ще ви Ще заедем. му бе. Не Ти знам, го уби, бе. не знам кой те уби. О, Защо не го майко. застрах това, брат? Аз убих всичките, бе. Споко. Брат, ти си някакъв. Само Ти тебе си не те убих. Ама аз сериозно ролплейвам, тук вие ме тролите. И аз сериозно ролплеям. Просто някой реши да ме застави на парко мястото и аз си паркирам колата. И има админ вътре, бе, тапанари. С кола е на един админ, да го изкара от колата. Защо Боже. бутиш хората? Какво права? Защо бутиш колите? Гледай какво направи колите. Ма Пускай това го кола то. не дига, не спира, бе, от. Пускай го, е. Чакайте. За 5, за 5, за Ай, 5. аре, пусни го то с де. Кажи Брат, да, не, браво. от мене. Ето готово. Колега, аз ще взема колата. Кажи му добре. Кажи му опред си Заедно, колега. колите. Не са, брат. Им кажи си ходят на сигналите, защото поудявам. Ходете си, Не. да си ходите на Сигнали. сигналите, ей. Само му Кажи, убиват, че има само един ме сигнал от тролят. бензиностанцията и сега. Стреля, бе, брат. Да, ще те намеря на японски. Аднима мене, Миролео. Виж го, бе, ламера, бе. Дай ми колата, бе, брат. Я падай. Йогата, който събуди го. Точно като се надвеси на ръба, го така. Ай, оправите ма, бе, човек. Чакай. Сега ма мъдвахте. Давай, да. Еди. Нещастник. Аре. Той падна ти на нов клип там. Еди. Абдуала. Не ми дай се респана буклук такъв. Давай. Аре, падай, бе. Аре, бе. Падна. Най-сет. Нещастник. Аре, качвай се, бе, Абдула. Нещастник. Аре, Еди.